Човек е това, което яде. Тази констатация на немски философ и антрополог Людвиг Фойербах живял през първата половина на 19 век въжи и днес. Ако изхождаме от тази мисъл обаче, логично идва въпросът, по-малко ли знаем за себе си при че в наши дни не може да сме сигурни какво точно съдържат продуктите, които консумираме. Едва ли има еднозначен отговор на тези въпроси. Затова не е чудно, че масово българите се отнасят с недоверие към храната, която слагат на трапезата. Въпреки въведените стандарти на млякото, кебабчетата, хляба и лютеницата. И въпреки контролът на инспекторите от Българската агенция по безопасност на храните. Недоверието към качеството на храната от нас се натрупа не основание през годините на демокрация. След 1989 година, когато задържания 45 години през времето на соца предприемачески хъс на българина изригна свободно, започнаха да никнат като гъби всякакви бизнес начинания. Тогава колбасарници и мандри се появиха по невероятни места, някои дори сврени в стари гаражи и цехове. А техните собственици започнаха да ни изненадват с всевъзможни продукти, от такива по стари бабени рецепти до приготвени по австрийски и немски лицензи наденици и местни деликатеси. Но имаше и такива, които бяха, меко казано, екзотични. Някои от тях звучаха като арогантен шамар от искащите бърза печалба колбасари по лицето на търсещия качествена храна нашенец. Заради сиренето без мляко и кренвършите без месо, преди близо 6 години започнаха да се въвеждат стандартите в основните продукти, с които са се изхранвали българите през годините назад. Идеята за завръщането на старите забравени вече вкусове на шпек салама, кебабчето и кашкавала предизвикаха буря от аплодисменти не само сред съвокупния български народ, но и сред бизнеса. Защото на всички ни беше писнало от шмекарлаци на дребно. Разбира се, тук е мястото да се признае, че имаше и такива производители, които искаха да се развиват по правилата, да не разочароват потребителите и достойно да впишат името си в бизнеса, а защо не и зад пределите на страната ни. Вторият въведен стандарт при храните, след този за млякото, беше за местните продукти, направен по указание на самия бранш. Изработиха се и правилата, и рецептурата за 9 вида местни продукти, които получиха гордото име Стара планина. Шумно рекламираните преди около 6 години колбаси с логото на Стара планина днес постепенно изчезват от пазара. Хронологията. През 2010 година, при тръгването на стандарта, 112 компании изключиха договори с Асоциацията на месопреработвателите за ползване на логото, което мнозина свързваха с носталгия по вкусовете от соца. През 2011 година в производствения процес останаха 56 фирми и 4 вериги супермаркети. Днес те тези, които имат право да правят кремвършите и кебабчетата от месо, са се стопили на 18, а колбасите им все по-рядко могат да се намерят. Това означава, че стандартът Стара планина са провали. Това казва езикът на цифрите. Какви са причините за залеза на стандарта Стара планина? На първо място потребителите сами се отказаха от него. Една от изненадите бе, че старите забравени вкусове от соца се оказаха странни за непцето на днешните българи. Колбасите от месо, както ги наричаха още, се оказаха по-скъпи и по-нетрайни от останалите, защото в тях не се влагат обичайните стабилизатори. Намаленото търсене на продуктите Стара планина бе разочарование и тежък удар и за самите производители признават от Асоциацията на месопреработвателите. Никой от тях не се е отказал доброволно от логото. За всяко предприятие от бранша е въпрос на чест да предлага на пазара качествена продукция – колбасарите обаче работят по заявки на търговските вериги, а поръчките с всеки изминат ден се стопяват. Ако през 2010 година при завръщането на качествените колбаси около 30% от годишното производство на дадена фирма е било с на стандарта, сега нивото е паднало на около 2%. А по-високите цени на колбасите по стандарт не са измислени от бранша, за да да убират и без друго от анелия джоб народния потребител. Реално продуктите стара планина са по-скъпи като себестойност и като качество, което веднага ги отвежда в най-високия ценови клас. Изискванията за използваните суровини са регламентирани и компромиси там не може да има. А този процес е свързан с съответните разходи за бизнеса. Това са реалностите за изчезващите колбаси. Слогото на Стара планина. А изводите са, че много по-трудно е да върнеш един спомен, отколкото да поддържаш качество, което се отнася не само до храните.